И здравейте на всички ме, аз съм Алекс и днес ще играем малко Call of Duty. Съжалявам, че не почнах от началото, ама... Сега ще играем от тук. Кажи здрасти, бето играем на Лига и той снима клип. Кажи здрасти, нещо кажи на YouTube. Какво трябва да правя? Аха. Не. What? Какво трябва да правя? Не знам. Какво трябва да правя? Хора, не знам какво трябва да правя. Аз губим. Просто няма стрелям. Чакай, ще се опитам да взрива хеликоптера. Аз пък... Аре, няма ли да слизаме? Сега май с въже ще слизаме, нали? Да. Да, с въже ще слизаме. Слизаме и ги разпукваме. Гледайте. Ние ще не сме слезли. А, не. Те са нашите. Чил! Не бе! Не чил, бе! Не чил! Трябва да ги следвам тя. Потърпвам. Какво трябва да правя? И трябва сме тук. О! Опа, не! Стреляй наши. Тей. Аре, ако чакаме тук, ако трябва да правя. Как трябва да отира? Ало? Дамата. Да, друг приятел. Да, трябва да чакаме за хора тук. 6. Оба, не бе. Ооо, сори хора. Трябва да правим? Видях. Хора. Ще да правим и сега пак обратно. Сега трябва да отида. Мога да разбера къде трябва да отида. Време. Коя е богата трапеза. Къде видях гранатомета? Гранатомет!
Леко ми гранатомет. Те ли правим, бе? Гранатомета! Абе, не бе, на синглплеера. Еми, това беше от мен. Довиждане и до скоро. Или чакайте. Чакай, се опитам да ме натая. Сега, не, you got hurt. You got hurt. Беги. Аха. Не бе. Кой ме цепил там постоянно, бе? Аха. Ай ти кой? Снайпер? Снайпер, калашник. Столечната. Такова. Гранатомет. Не взимам гранатомета. Дай. Не бе. Дай. Бихме ли ги? Добре. Не. Това беше от мен. Чао.